Shut up! Anyway. Ой, шишмане, цареване, что сам сънувала. Ой, шишмане, цареване, что сам сънувала. Отговаря, цареван шишмана. Ой, царице, хубавице, съня ти е назва. Дето се не би препукало, ще да падне българското царство. Ситни звезди ще загине българската войска. Ясен месец ще да падне сам Иван Шишмана. Oh shit, here we go again. Мина време, писмо дойде от Костина града. Писмо пише и нарежда, войска загинала. На Софийско равно поле, паднал и загинал. Последния български цар, цар Иван Шишмана. Where am I? You don't know where you are? No. You're in Bulgaria. No!